Нямаше как да донесе другото цвете. Общо взето, моето е кутията на баба, както се знае. Защото съм си баба. Няма как. Да, много елегантно колие. Не сме учили този вид плетка, но все пак към самото колие. Това ми е от конкурса, да. С тия хубавите маргаритки. Да. Незабравки. Беше незабравки. Това са едни от любимите ми обици. Това е с издебане летката. Да. Богата се получи. Както винаги, моите любими обици, разбира се. Прекалено обичам. Ами, в рамката, в която работиш, те обиците най-много ти се виждат. Да. Така че, разбира се. А това са обици с Кръстче и кръстче отделно. Да, и си сложил отвън рамка. Рамка, да. Чудесно. Добре. Това е отделно кръстчето. Това е самото кръстче, да. Това е пак едно кръстче от този вид, само че доста по-голямо. Да, и това е в малко по-така католическа стилистика. И стои много добре, между другото. Летка въгъл, да, само че обемна, да. Това е една лека висулка. С дел, да. Моите любими Сваровски, както винаги. Не можах да се стъпя на изкушението да си направя нещо Сваровски. Сама ли си го измисли този елемент? Не, признавам се. Доста е сложен. Всъщност, добре се ли сте си мраморни? Да мине завършването да ги дам на снаха си. Тя ги чака отдавна. Днес ще бъда щастлива да. И утре там, когато. Добре. Кабушоните и това е малка моя измислица пак. Да. С зелени очи и така, че това е предназначено за нея. Малахит с... Това съм си го направила за мене. Много е, но... Всичко тук ти е период. Да. Кабушон, който и така се става. А това е двустранен. Назад е с снежинка. Отпред е. И този кабушон си ми направила с клетка с мрежа. Да. Това е същото, само че по друг начин е захванато, така че се получи друг модел. Да, сиво и розово стана перфектно. Кабушон не се вижда. Той дава основен цвят. Да, той ти е в фон случай, така че добре. Браво, Маргарита! И Маргарита! Последно. Да. Ето, Маргарита също получава втори сертификат от нас. Тя е много сръчна.